Това е история за света, събран в очите на една жена. Името ѝ е Вайша, героиня от едноименния разказ на Георги Господинов. Вайша била слапа, затова в селото я наричали Сляпата Вайша. Но нейната слепота била особена. Слявото око виждала назад в миналото, а с дясното – бъдещето. Дарба и проклятие едновременно. Но в нейните очи дори родителите и отляво били сополиви дечица, а отдясно прегърбени старец и старица. А за тази Орисия лек нямал. Това, което лявото и дясното око виждали винаги или е било, или ще бъде. Но никога сега. И така вървяла вайша до края на дните си. Но нима е нужно да имаме очите на вайша? Нима не виждаме света така, сякаш той не съществува тук и сега, а някъде назад в миналото или напред в бъдещето. Сляпата вайша е една притча с оригинални рисунки на Тодор Ушев, множество награди и номинация за Оскар. Тревожна и утешителна, но много актуална история за човека, който вижда света вчера или света утре, а изглежда вчера и утре никога няма да се съберат в днешния ден. И както казва самият Георги Господинов – Сляпата вайша е история за човека, който не намира своето време.